Здравейте отново с теми от нашата електронна поща, скъпи приятели. Димитър Гадев изпраща един много интересен въпрос, който е свързан с това, че търси коментар дали новите правила в аеродинамиката работят добре и в крайна сметка тяхната идея, тяхната цел беше да се улеснят изпреварванията, задния пилот да губи по-малко сцепление тогава, когато се приближи до предния. В същото време, според така информацията, която той е имал, уж не би трябвало да има през 2019 година много промени в зоната на башбордовете, в зоната на дефлекторите зад предните колела, но специално по време на испанското гран-при той е видял изключително много нови компоненти, как точно стоят нещата и в тази сфера. Значи, наистина въпросът е дали новите правила работят, е широко обсъждан в момента в падока на Формула 1, защото при тази доминация на Мерцедес, поне в първите състезания от началото на сезона, сега в Канада, по-натам Франция, нещата могат да се променят, но действително стават изпреварвания. Има интересна битка в средата на колоната, в челото обаче нещата са различни. Намали се турбулентния поток, по-добри са възможностите за изпреварване наистина, но в крайна сметка инженерните екипи във Формула 1 успяха пак да компенсират абсолютно цялата загуба на притискане, която предварително беше планирана, примерно с премахването на компонентите върху предното крило. И вместо изоставане от 2 секунди и половина, както някъде се правиха изчисления през миналата година, че ще бъде скоростта в Формула 1 през тази година, виждаме, че се подобряват рекорди, скоростта се увеличава, притискането е наистина в други зони на автомобил, но все пак съществува. Много е важна работата с гумите, която също е пряко свързана с притискането и така нататък и така нататък. С две думи, има някакви признаци на подобрение на възможностите за изпреварване, но съвсем не е решен основния въпрос. Тезанията не са, бих казал, по-интересни или по-успорвани от тези, които имаше в последните 2-3 години. Тоест, има някакъв напредък, но той не е особено голям. Що се отнася до самите елементи, които правят впечатление, че се променят напрекъснато, че има много дребни звена, които оказват някакво влияние върху въздушния поток. Промяната в зоната на баджбордовете, в зоната на дефлекторите, беше свързана не толкова с забраната на използването на различни компоненти, а по-скоро с общия профил, с общата зона, в която трябва да бъдат разположени тези елементи, което беше преместена с 10 см по-напред към предните гуми и с 15 см тя да е по-ниска, най-високата част на всички тези компоненти. Причините са много, една от тях беше свързана с това, че това е да бъде едно допълнително пространство за поставяне на някакви спонсорски лога, не че отборите го използват по този начин, но в крайна сметка има тези промени. И ограничения обаче в самите звена няма, тъй че именно чрез тях всъщност в много голяма степен отборите успяха да ликвидират част от негативните ефекти от премахването на допълнителните елементи върху предното крило, защото турбулентният поток се оформя по различен начин от предните гуми, въздуха, който идва отпред, също пак с тези башбордове, с тези звена върху тях се подрежда така, както отборите искат. Част от него влиза към пода, част от него се изтегля в страни. Тъй че има ефекти, но в крайна сметка мисля си, че никой не е особено доволен и категорично щастлив от цялата тази серия от изменения, която беше направена в Формула 1 през тази година. Защото просто ефекта и динамиката в състезанията не е така видим, както мнозина може би дори се надяваха. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.